Здравейте, хора! Добре дошли в днешния епизод на Fuse Mobile, който ще бъде последният за моят канал, защото идва новото FC 24 Mobile и за това правя това последно видео, да изиграм още няколко матча с моят отбор, като се взех това капитан, който е Занети 116. И се радвам от този капитан и взех Грилиш, който знае, може да го вземете от Мистер Сайнингса, като има Винисиус. И да, като сега мисля, добре, направил съм го капитан. И да, ще изиграме няколко мача на head-to-head, като това е всичко, което остана. Ето така ще изглеждат новите карти. В смисъл, приключи. Всичко приключи. Тъй че да. И нека да започваме. Като останаха 30 минути. Да. Поне да стигаме от клас 1, ако успея. Като после ще поиграме с още други мои отбори. С аржентинският отбор. И това. Успех да направя целия португалски отбор. Иначе е жалко, че тази FIFA приключва. Като беше доста яка. Значи на този човек не му е толкова зле отбора, ама може позиция. Така. Занети добро представяне. Така. Взего и топката. Както де. Опа. Не сте взима. Така. Ето така. Така. Правя така. Майко. Майко. Колко глуби ситуации имаше. Така. Няма да хванеш. Иначе аз се кефа, че... Майко не. Майде. Да, аз му направих паса, естествено. Да, бата, напазна вата. Аз никога не бих шутил да пазна. Но мисля, този гол ще се го върнем. Айде. Така. Майко. Неговото ще влезе, на моето не. Малере. Това мене не ме кефи как се получава. Настигни го. Не. Майде. Цъкнах да излезне. И тук му казах да подаде, ама не към него. Не, това е скрипта. Сигурен съм.
Майде. Да, класа. Негов ли е? Ми давате. Няма какво да го спивам. Ето то толкова близо прави центиране. Ето аз със скрипта, сигурен съм. Майде. Давате как таки пасове минават. Така. Да го играме за корнер. Защото почва да ми писва вече. От този ганен скрипт. И да, разбира се, няма да влезне. Да, бате, разбира се, няма да влезне. Неговите всичко му влиза, а при мене не. Какво е това? Айде. Не исках към него, а към друг. Така исках да направиш предния път, като не го направи. И да, каня матча, че загубих думите. Гадния скрип. Не, няма го стигнеме. Няма да успеем да го стигнеме. Сега като се смена отбора, ще ми се правят по-слаби. Поиграно с повече купи. Да. Иначе да, това е португалският отбор. Сафел Реал, Елзебил, Руй Коста, Рубен Диас, Джоао Кансело, Луис Фиго. Като разбира се няма Кристиано, защото нямам парите. Каме да вземем някой друг каптан. Ето някакъв Nike, който е по-малко купи от мене. Иначе нека му видя отбора. Не изглежда толкова добър. Айде. Казах му подаде, ама че той сам прави каквото си иска. Майко. Това беше рисково. Не, нямам правилно състояние. Исках назад. Ама че той си бежи с собственото. Така. Не бе. Какво правиш бе? Не, по-точно аз какво правя? Верно.
Майде. Ми дал с най-без защита. Тук ме кара да извадим вратаря. Доста добре се прави на четвърта. Така сега като никой не мисля такива. Така. Не. Майде. Как ще тя вземат, бе? Успи го. Давате, да. Скрипт отново. Скрипва се, беше една. Да, стига, бе. Как ще се върне точно при него? Да, ето отново. Айде. Така, бе. Така. Добре, какво правите, бе? Да, и с центриране, бате. Да, бате. Това пак го бъде за центриране. Ами няма какво да направя. Да, това се чисто центриране отново. Да. Каква засада? Да. Къде го изкара чак, да. Но и каза, че отново ще се ползва с центриране. А, не? Да. Айде. Отново ли загуба? Айде, защо никой не тича? Да, една жена ми даде да вкарам гол, да. Нямам думи. Ето на това му се вика скрипт вече. Как точно при първи му гол ще се върне точно на неговото кръче? Точно на неговото. Как? Това ми го обясните. Как? Как ще се върне точно на неговото кръче? Как? Разиграл ще ли матч? Дай ми някакъв спор, че Купи е по-слаб от мен в играта.
че ми присва вече от тази смутана игра, където всичко е направено по-слабия да спечели. Какво си мисли тя EA Sports? Аз му казах да продаде. Опа. Добре, мое. Мале бързо. Така. Така. Мале. Прави гол. Не е то хубаво изигран при това. Ето, хубав пас. Мишута не озебил. Пускам на атакинг. Защото не ми пука каквото стане. Ако загубиме 20 минути нещо ще играме това. Айде. Втори гол. Тук се чуих дали го копнем или не. Ето, че се отказа. Аз виждате, че не се отказвам. Оставам до галото и ме водят 10-0. Ако някога стане това. Иначе за FC Бате нямам търпение за Бербатов. Той ще е по-добър от всяка една друга икона. Добре. Опа. Така. Защо с глава, бе? Защо, бе? Майко, се чуете. И баси. Добре. Дехме подарила фанк. С Жо Кансело. И да, пак ще се върне при него. Да, това е скрипт. Дай да шути на 5. Това е близко, защото... Дай къде и шути. Добре, край на първото полувреме. Успя го с Рафаел Леал, ще ги смена. Добре, Рафаел Леал не тича колкото Луис Фиго, което е чудощо за мене. Аха, ето защо. Нещо чудно. Просто се измарят по-бързо. Добре. Опа. Ето гол на Рафаел Леал. Като направи чудесен пас. Това пецилно при някой друг няма да мине. Ето така. Това пецилно този шот не го знам как е. Ето втори гол на Рафаел Леал. 4-0. И това също бота.
Майко, всички са ми изморени. Това не е хич хубаво. Първо моят цел ще разпад финтовете, което е хубаво. Не, аз не искам акцентиране. Въпреки че ме каза възможност, не го искам. Опа, така. И това ще става така. Опа. Така. Така. Добре, направихме една победа. Четири гола с 4 гола. Осем минути. Дайте още един матч. И отиваме при фон да си минем това. Самите тренировки. Да ни се пада някакъв, който е по-малко купи, ама има по-силен отбор от моят. Волейбол, Меси. Има Едерсън на вата. Имаше Едерсън на ватата си жалък. Вкари си авто, ако може. Добре. Опа. Почва с атака. Моята защита е великолепна. Към Луис Фиго. Фак. Не даш пато. Ага. Сега ще отчитате, да. Ето е истинската засада, ето я. Рубен Диас минава. И това си е гол. Да паднем, не ми пука. Как него, бе? Мура. Как това кара него? Да, Еузебил. Еузебил не иска... не, това е било Вой Коста. Нищо чудно, че не иска да тича. Край на първото по време. Така. Майко, колко на пътя патих.
Айде, де. Цъкам да подаде, ама той не иска да подаде. Не. Сега тя му ги връщам от корнери. Или от центирания. Да, когато не искам Луис Фиго да тръгне на 5, той тръгва. А когато искам, не иска да тръгне. Така. Айде, де. Дава те. При него всичко влиза, при моите не. Айде, това нямаше ли да излезне, бе? Да, какво има са? Фаули, бе? Йоп. Аз това мач ще го изиграя. То че какво ми остана да го изигравам. Ама както и да е. Просто тази игра е малумна. Мене добре, този гол вече го признавам. Ама другите не. Защото моите играчи правят такива грешки, които не трябва да се допускат. Това беше киков. После нямам думи. Да, буквално киков. Ма така по-добре за корнер, отколкото за гол. Както и де. Той без това този отбор не е толкова добър, защото защита е леко крива. Ама баш крива защита има. Ами няма какво да направя. 2 минути вече. Ами няма какво да направя. Нямаше какво да направя. Какво да направя иначе? Дайте, като за финал да отворим поне, ако можем, един такъв пакет. Ако може да се падне Сократес Пирес, Рикардо Карвахал или Окочо. За следващото FC. Така от първия път. Иначе знам, че ви обещах, че ще... тук най-вече за че сте абонати ще направя нещо като лайв. Мисля нека е през коледната вакансия. Защото тогава ще съм свободен и ще мога да направя доста неща. Като ще игра на World of Warships, на FC24, на още какво. Може на Minecraft. И да знам още какво.
Озебил. Това най-много маза при Озебил. Че той винаги като се бута в някой, го бута като стена. Това все едно да му е Халанд. Ето така. Фейк шут. Трябва да се вкарвам гола. Директно пускам дефендинг и го ставам на ауто. Така. Към Рафаел Леао. И чудесен гол. Майко мила. Ето там свика гол от първа класа. Лошо изпускане. И то от бота. Майко. Майко, вие видяхте ли го това? Не, тя ще е по-зад. Иначе вие видяхте ли каква креда? Много точно целване. И къде пати. Добре, поне се опари бота да нашути винаги на 5. Така, Луис Фиго. Ето още един гол. Да, ще го скипна. Очаква, че ще изпусне. И ето край на този матч срещу бота. Като би трябвало вече сезонът е свършил. Да, свършило е. Чакайте за малко. И ето, че отново се връщаме. Като нека видим дали ще ни даде наградите. Защото би трябвало да ми ги даде, защото сезон е свършил. Да, ето. Camelot. Вземахме всичко. Да, тук спадам. Първия пакет. Ще видим локаут.
Португалия. Няма кой да е. Тук да е по-различно. Не, пак същото. Не ви каза, че ще е също. На Египет. Добре, Мохамед Салах. Става. Ни. Дойде времето за последният пакет наистина. Наименно този. 111 до 113. Айде, нещо голямо. Май. Има локаут. Англия. Вала. Неверно ли? Но всичко друго това. Мене. Играта се шегува с мене. Играта се шегува. Верно играта се базика с мене. Верно играта се базика. Дай да се отворя тези пакети. Дали Робъртс. Добре. Иначе това беше доста скамърско. Даже не успя да стигна до тази 113 кама, както те. Преекшенджовете. Чаното е untradable. То е tradable. Е тук. Да, ето. Така. Ето сам имам ли? Само този. Други имам ли? Не. По 50 имам ли някакви, които дам? Нямам. Ами както и да е. Назебил Бойкоста, Депоне, Стойчиков не. $150 имам не. Никакъв шанс за последен пакет. Иначе трябва да видя дали мога да купя поне 211. Опа, на скъпите. Ето така. Ето, че ми се наредиха. Ай си, бе. Верно по то костуват. Ужас. Ник Поуп. Най-OP вратаря в цялата игра. Аз ще го взема. Ами... няма какво друго да направя. Ами това явно верно се оказа последното видео на FIFA. Като следващото видео вече ще сме в FC 24 Mobile. Айде едни 6 милиона да вземем.
Да. Надявам се да ви е харесал днешният епизод, или по-точно днешното видео на FIFA, където се оказва последното, защото вече остават 9 часа. Тъй, че да, нямам идея какво ще бъде в новото FC, но се надявам поне всичко да бъде по-хубаво, играта да е по-променена, геймплеят тотално да е по-различен, да няма такива скриптове, по-силно да се печели и да. И ако е харесало, се абонирайте за моят канал и ударете камбанката, ако искате да получавате известия за нови видеа. И нека по-бързо да стигнем до 60-50 абоната. И да. И аз ви казвам довиждане.